Виждал съм колеги, дори на възраст, по-възрастни колеги, които са връщали хартия и бутилки, за да могат да се издържат. Няма нищо лошо в това нещо. Нашата работа е като на рибаря и хората не могат да осъзнаят, че реализацията на този пазар е много трудна в момента. И когато се обади някой по телефона и каже, само да попитам нещо, нали, отговор на този въпрос струва пари. Не за друго, защото ти си инвестирал в себе си много. Нали, за да отговориш на този въпрос, ти си отделил 5 години от живота си да следваш. А за него е просто един отговор. Само 5 години в университета. А след като завършиш вече специализации, след това стаж и така нататък, знаеш доста повече от 5 години. Но напълно съм съгласен с теб. Аз на ден получавам по поне 10 такива обаждания от различни хора, които ми казват само да питам. Сега, в крайна сметка, това уважение най-малкото, което е към труда на адвоката. Всеки, ето се вика, нали, работи за пари. Това мисля, че... А в днешно време уважават ли го адвоката според теб? За съжаление, не мисля, че достатъчно.